Здравейте! Вие гледате Светът и ние, и затова Светът е по-близо до вас. Аз съм Евгения Атанасова. Днес ще говорим какви ще са политическите и социалните аспекти на делото за смъртта на афроамериканеца Джордж Флойд, предизвикана от бял полицай. Ще коментира Симон Гаспаров, който присъстваше на бунтовете в Миннесота след случая. Това след малко. Германските власти взеха решение ваксината на AstraZeneca да се използва само при хора на възраст над 60 години заради опасенията, свързани с регистрираните на обичайни случаи на кръвни съсираци при имунизираните. В същото време обаче Pfizer-BioNTech съобщава, че препарата им е напълно ефективен и произвежда антитела във възрастовата категория 12-15 години. Това дава път на компанията да получи сертификат за Съединените щати в идващите седмици. Сега вижте и другите водещи събития от деня, събрани от Емилия Запартова. Руската ваксина Спутник беше една от темите на видеоконферентния разговор между Владимир Путин, Ангела Меркел и Емануел Макрон. Тримата лидери обсъдиха възможни доставки на препарата в Евросъюза. Обсъдена и възможността за регистрация на Спутник в Съюза и неговото съвместно производство в страни от Европейския съюз. Русия регистрира първата си ваксина през август миналата година. На 4 март Европейската агенция по лекарствата съобщи, че е започнала процедура по оценка на препарата. Според прогнозите, регистрацията може да приключи до края на май. Повече от 3 милиона и 800 хиляди случая на коронавирус бяха регистрирани в света през миналата седмица. Това е увеличение на заразените с 14% в сравнение с предходните 7 дни. Смъртността се увеличила с 5%. Данните са на Световната здравна организация. Според нея в световен мащаб честотата на заразяване с COVID продължава да нараства за пета поредна седмица. Особено забележимо увеличение на заболеваемостта от 22 март до 28 март се отчита в Югоизточна Азия, за Западно-Тихоокеанския регион и Африка. Индонезийските власти откриха черната кутия с записите от разговорите в пилотската кабина на катастрофиралия през януари самолет, който падна в Яванско море. Разшифроването на записа се очаква да отнеме седмица. Подробности за състоянието на кутията не се съобщават. Боинг 735-500 на Шривиджая Air излетя на 9 януари от Джакарта към провинция Западен Калимантан, 62 души на борда. Самолетът падна в морето минути след като се е снижавал рязко с около 3000 метра. Всички хора в машината загинаха. Държавният департамент на Съединените щати разпространи годишния си доклад за състоянието на правата на човека по света. В частта за България, за която информира посолството на Съединените щати у нас, се посочва, че съществуват съществени проблеми, свързани с правата на човека, които обхващат насилствено отношение от страна на полицията и произволни арести, както и накърнен медиен популизъм. Макар че властите предприеха стъпки за наказателно преследване и налагане на наказание на длъжностни лица, извършили нарушения на правата на човека, действията на държавните органи бяха недостатъчни и се наблюдаваше проблем с безнаказаността, се уточнява в документа. Според доклада има сериозни ограничения върху свободното изразяване, в това число медийна цензура, насилие и заплаха с насилие срещу журналисти, корпоративни и политически натиск върху медии. Отчита се, че правителството като цяло спазва свободата на словото и на печата. Остават обаче притеснения за корпоративен и политически натиск, който вреди на медийния плурализъм. Говори се за безнаказано участие на длъжностни лица в корупционни практики, в това число подкупи, конфликти на интереси, присвояване и нарушения на правилата за обществени поръчки. Правата за мирно събиране и сдружения в повечето случаи се спазват, се отбелязва още в документа. Съединените щати започна делото за убийството на Джордж Флойд, който беше задушен в полицейската хватка на Дерек Шовин по време на арест преди година. Случаят предизвика масови безредици и също и интерпретации за това, че жертвата е черна, а насилникът бял. Нашият сътрудник Симеон Гаспаров беше свидетел на бунтовете, предизвикани от случая в Минеаполис, и с него ще говорим дали този процес ще се превърне в знаков. Мони, здравейте! Както казах, ви отразявахте събитията миналата година. Ще припомните ли как се стигна до този случай, чието дело започва сега? Здравейте! Много тежък случай. Аз съм
отразявал, бил съм в Сараево, тък беше конфликта военния, отразявал съм стрелби в, в университет в Съединените щати, но това е случай, който е сред тези, които най-много ме е потресал. И ще ви кажа защо. Този случай размести много големи пластове в американското общество. Аз слушах, който казахте, доклада на външния на департамента и искам да кажа, че Америка също не е идеална и има много проблеми за решаване. Но нека да обясня на нашите зрители най-елементарно за какво става случая въпрос. Представете си две коли с блъск, стават жертви. Едната минава с три пъти повече допустимата скорост, другата обаче минава на червено. И двамата шофьори са виновни, но кой е по-виновен? Ето какво става края на май миналата година. В магазина на Cub Foods откриват след пазаруване на клиент, откриват 20 доларова фалшива банкнота. Касиерът по протокол е длъжен веднага да уведоми полицията, че в магазина се е попаднала 20 доларова фалшива банкнота. Те това го правят. Идват полицаите и този, който е за подозряние, ние не казваме, че той разпространява 20 долара в фалшива банкнота, е чернокож мъж, който е близо 2 метра висок, казва се Джордж Флойд. Няма документи в себе си. Тогава полицаите също следват своят протокол, му слагат белезници и трябва да го отведат в районното. Той вече е с белезници. В този момент се появява другия участник, другия шофьор в катастрофата. Това е полицаят Шовин, Дерек Шовин. Той идва, когато вече на Флойд са сложени белезници и той изпълнява, нали, той говори, но той изпълнява, той не обижда полицаите, той се оплаква, страху е да не го убият, страху е от COVID. Казва, майко мила, моля ви се, нали, той се държи неадекватно, но той е с белезници на ръцете. При опит да бъде вкаран в полицейската автомобил, този мъж започва да плаче с глас, показва, че той се държи неадекватно. И Шовин го поваля на земята и му стои с коляно 9 минути и 29 секунди, докато той не умре. Ето какво. Ето как ще се, как се развие от тук нататък този процес. И знам, че това случай, който разказваш, всъщност предизвика разтърсващи бунтове след това и едни доста социални сътресения в Америка. И ето започна делото. Започна с едно емоционално видео, в което отново се показаха тези събития, за които разказа. Но през цялото време също се уточнява, че жертвата е черна, а полицаят бял. Как се очаква в тази атмосфера да протече процеса? Какви са съдебните заседатели? Какви са настроенията изобщо? Това е... Ето как ще протече, без да взимам страна, никоя страна. В момента съдебното жури, което е назначено, а то беше избрано от между 326 души, е сведено до 14. 12 ще бъдат в залата, други двама, ако на някой му стане лошо, той ще бъде заменен от тези жури, заседатели. Да бъдеш заседател в Съединените щати, съдебно жури е задължение. Това е, както едно време ни викаха нас в казармата мъжете. Тук не може да... А трябва да имаш извинителна причина. Защото по този начин се смята, че най-добре може да бъде произнесена присъдата и не може да бъде... Ако може да подкупиш един съдия, не може да подкупиш 12 или 14 души жури. Така че в случая те ще кажат дали Шобин е виновен или не. Но ето докъде... и въз основа на това, което те кажат, съдията ще издаде присъдата. Но ето какво се спори в момента? Удушен ли е Флойд или е задушен от наркотиците, които са открити в неговото тяло? И ето тук сега започваме да откриваме нови пластове. Оказва се, че според защитата на полицая, Флойд е задушен. Полицаят се чувствал застрашен от своя живот, защото това е двуметров мъж. Той може, не знаеш как може да реагира. Те са в район, който е традиционно не много спокоен, така казват защитата. И също така те са били притеснени от необиколилите ги хора, които те казват, че са се държали предизвикателно. Но ето какво казва защитата и видеото, което всъщност се оказа най-силния кост на обвинението.
ако полицаят Дерек Шовин е бил застрашен за своя живот, той не може да бъде да стои с ръка в джоба, ако може да видят хората, ако може да покажете кадрите. Той стои с ръка в джоба, докато говори с хората, а с другото коляно го притиска. И хората се държат непредизвикателно, а искат да спре, да извика линейка. И вместо да ескалира допълнително напрежение, той трябва да го намали. Това е по закон. Но той не го прави това. И ако твой живот е застрашен, ти не можеш. На тебе ти е забранено да стоиш с ръце в джобовете. Ти трябва да си, нали, напред. Но този човек е с ръце на белезници на гърба. Какъвто и да е той, той е в твоя отговорност и ти трябва да го запазиш. Ти не можеш да го направиш това на куче, бездомно куче на улицата, а не можеш да стоиш на човешко същество да му удариш. Мони, разбирам, какви са политическите залози на това дело? Някои наблюдатели казват, че той е своеобразен тест, дали справедливостта в Америка е еднаква за всички. Това е много голям референдум за това дали в Съединените щати има, както казват, справедливо за всички или справедливо за една расова група или за друга група. Но искам да обясня няколко думи, да бъда правилно разбран. В Миннесота точно преди една година осъдиха черен полицай за това, че уби бяла жена на 12 години. Това, което аз използвам като документация, всъщност от защитата на черния полицай, който уби бяла жена. Така че нещата тук са малко по-различни. Аз имам приятели, полицаи, роднини на съпругата ми, американка, нейния братовчет е полицай. Аз имам много... Ние в Америка имам много голямо уважение към полицаите. Искам това да се знае. Те имат много тежка работа. В Америка имам много лесен достъп на оръжие и никой не знае какво следва след това. Но тук става въпрос вече за човек, който е с белезници на гърба и който му се седи 9 минути 29 секунди. От тук произлизат всичките проблеми. Сега, как ще се развие, ние можем само да гадаем. Това ще го реши журито. Въпросът е, че нещата не стоят много добре за обвиняемия полицай Дерек Шовин. Очакваш ли, че ще има голям обществен натиск по това дело? Знам, че то включително се предава по някои телевизионни канали. Знам също така, че се роди движението Black Lives Matter или черният живот има значение. Да. По принцип, има видеото, което показват, всъщност говори повече от всичко. Но ние не знаем каква ще бъде стратегията на полицая Дерек Шовин. Само едно искам да кажа, че полицаят е женен за азиатка, което не го прави расист, защото в момента на азиатците има нападение над азиатци заради китайския вирус, както, нали, някой го наричаха. Но полицаите в Америка са, те страдат също. Ето вижте какво се случи на 6 януари, когато Капитолия беше окупиран от хора, които не бяха съгласни с изборните резултати. Полицай беше убит. Двама се самоубиха след това. Има полицай. Ето в момента даже даваха кадри преди малко от телевизията за погребението на полицая, който рискува живота си, за да спаси други хора в стрелбата в Колорадо. Явно, залозите са наистина много. Чрез теб ще следим това дело, което, доколкото знаем, се очаква да приключи към края на април. Благодаря. Към края на... Само едно искам да кажа. Да. В Германия има повече полицаи от глава на населението, отколкото в Съединените щати. Но в Германия има много по-малко престъпления, отколкото в Съединените щати. Така че нещата са много сложни и дано да се решат в интерес на всички и това да не се повтаря никога. Благодаря. Икономиката в глобален мащаб се възстановява ударно след пандемията, но опасностите и несигурността по отношение на прогнозите остават. Това каза управляващия директор на Международния валутен фонд Кристалина Георгиева седмица преди началото на пролетната сесия на фонда, в която ще участват лидери от 190-те държави, членуващи в организацията. Вижте още в материала. Глобалната икономика стои по-здраво на краката си, след като правителствата похарчиха 16 трилиона долара за овладяване на пандемията и смекчаване на нейните последици, посочи Кристалина Георгиева.
Очакваме през втората половина на годината европейските икономики да тръгнат по пътя на стабилно възстановяване. Свидетели сме, че сега вниманието е насочено към ускоряване на вакцинационната кампания и това е правилно. Същевременно Георгиева посочи опасни различия между отделните страни и региони, дори и в рамките на самите държави. Ваксините не са достъпни навсякъде и за всички. Мнозина остават в риск от безработица и нарастваща бедност. Налице е риск по-бедните държави да пропуснат това, което ще стане историческа трансформация към нова глобална икономика с зелени и дигитални основи. Шефът на фонда посочи, че светът е изправен пред повратна точка сходна с 1945 година, когато са основани МВФ и Световната банка. Сегашните ни действия ще определят развитието на света след кризата, посочи Кристалина Георгиева. Изправени сме пред най-големия тест на нашето поколение. Как работим заедно за по-добър свят ще бъде запомнено от идните поколения. Нека го направим подобаващо. Бързо приключване на здравната криза ще добави 9 трилиона долара към глобалния брутен вътрешен продукт до 2025 година. Прозорецът от възможности обаче се затваря бързо. Бедните страни ще се нуждаят от 200 милиарда долара за борба с пандемията за 5 годишен период, а след това и от други 250 милиарда за връщане към траекторията за догонване на страните с по-високи доходи, изтъкна Георгиева. Тя отбеляза, че нараства подкрепата за разширяване на специалните права за тираж на фонда с 650 милиарда долара. Мярката ще помогне на всички страни членки, но преди всичко на най-уязвимите, които ще увеличат резервите си без да прибавят нова дългова тежест. Георгиева посочи необходимостта от подкрепа за малкия и средния бизнес пред очаквания ръст от банкрути тази година на фона на действията на страните по урязване на заеми и грантове. Унищожаването на дъждовните гори продължава с големи темпове и през 2020 се твърди в проучване по темата. Гори на площ около колкото Нидерландия са изсечени или изгорени през миналата година. Това е увеличение с около 12% с предходни години и влиянието върху екосистемите се очаква да бъде значително. Най-много гори са унищожени в Бразилия, три пъти повече отколкото в следващата страна в негативната класация – Конго. С това, за съжаление, завършваме, но пък ви желаем да се насладите на остатъка от този приятен слънчев ден. Останете с БНТ, довиждане и до утре!